Атина. Приемате ли да сключите брак с господин Фатих Юнал? Да. Приемате ли да сключите брак с госпожа Дуа Коркмас? Завинаги да. Вие свидетелите потвърждавате ли? Чрез правомощията, дадени ми от Република Турция, ви обявявам за съпруг и съпруга. И така, Калимера, Атина. Ние се оженихме. Ние се оженихме. Никога повече няма да те изгубя. И аз. Знаеш ли какво? Дали да не остане днес? Да се връщаме. Да кажем у дома. Искам час по-скоро да се преместим в новия ни дом. Добре, скъпа. Както искаш.